Значи въпросът е какво мисля за Мирослав Маринов и Антонио Кандиларов. Ама не знам как смисъл по-отделно да говоря или за двамата. Значи Мирослав Маринов, човек, на който имам страшно много доверие, супер добър приятел, хубав, забавен, добър. Не знам, в смисъл, само хубави работи. Много добре знаеш, че когато се скараме, става супер гадно. Мразя да се караме. Не знам, страшно много държа на тебе, мисля, че го знаеш. И така, Антонио Кандиларов, хубав, пекан, добър, забавен. Пак същи неща, смисъл, вие си ги знаете. Пак супер, смисъл, за кратко време станахме по-близки, отколкото преди. Преди даже не сме се поздравявали толкова много. Не знам, все пак си като моята зодия, имаме смисъл сходни характери. И не знам, имам много хубави спомени с двамата. Не знам, съдъм с Миро съм прекарала страшно много време. Той знае супер много неща за мен, аз знам страшно много неща за него. Двамата сте ми като братя и само хубави работи.